Здравейте, аз съм Ники, вие сте с канала Board The Game, който премина границата от 6000. Но, за да сме по-точни, от 5918 до 6127 или иначе казано над 200 нови последователи само в рамките на последните 3 дни. Добавяйки над 10 000 гледания на видеото за преминаването на Кристиано Роналдо Фалнасър. Единственото нещо, което мога да кажа, е че подкрепата ви е изумителна. Дано още повече хора последват примера ви и се присъединят към нашата общност, за да изпълним скоро и следващата си цел, най-близката такава е 6500 абонати. Сега е време да ви кажа какви са моите впечатления от подновяването на сезона в Серия А. Останете с нас на Board the Game. Припомням ви, че вашите впечатления, от който иде от 10 мача, изиграни в рамките на един ден, сряда от 16 кръг на серия, не е просто може, а е задължително да ни споделите в коментарите. Започваме с най-гръмкия, с най-важния резултат, с анализ на мача, който бе очакван с най-голям интерес. Лидера е ранен, лидера допусна първата си загуба. Но мисля, за да не омалуважаваме това, което направи Интер, е най-удачно да кажем, че Интер нанесе първата загуба на Наполи в шампионата от началото на сезона. Успех с 1 на 0. В първите минути искам да поговорим именно за страхотните неща, които направиха нерадзорите, за да неутрализират силните страни на Наполи и да стигнат до този толкова ценен успех. За мен Интер имаше отличен игрови план. Беше перфектно подготвен за това, което може да очаква от съперника си в срещата. За това, разбира се, трябва да бъде похвален Симон Инзаги и неговия щаб. Нердзулите, видяхме, използваха много добра комбинация между висока преса на моменти по игрището, дори когато тя не беше сполучлива или Наполи просто а, я преминаше. Интер правеше великолепен преход, много добре структуриран в защита. Там вече използваше добре прибрана отбрана. Какво имам е предвид? Интер не оставаше пространство на наполи. Интер затваряше винаги човека с топка в крака, ограничаваше опциите му за подавания, т.е. затваряше Съотборниците му, действаше с острота на моменти с агресия, но в рамките на позволеното. Тоест, Интер игра перфектно в защита. И това може да се докаже от факта, че Наполи нямаше нито едно чисто голово положение в матча. А говорим за един от най-високорезултатните отбори в Европа все пак от началото на сезона. Така че Интер се справи великолепно в дефанзивен план, именно чрез остротата, чрез скоростта, чрез високите обороти и чрез решителността си в тази среща. За някой може да звучи преувеличено, но това, което аз видях, разбира се пред телевизионния крак, екран за мен Интер беше отбора с много по-добрата нагласа, така да кажем, с много по-доброто знание какво трябва да стори на терена, за да стигне до победата. И дори на на моменти след като Наполи се вя още през първата част, че има огромни затруднения да мине през отбраната на Интер, всъщност не радзорите дори през втората част ми изглеждаха още по-уверени. Сякаш не случайно стигнаха до единствения и оказва се победен гол точно в началото на второто полувреме. Няма нещо толкова изненадващо, Спрямо начина по който Интер стигна до победния гол, тъй като точно чрез директен футбол, чрез контратаки, чрез светкавични нападения, през първата част домакините създадоха няколко чисти голови положения. Интер се примири в този мач, че трябва да се защитава малко по-внимателно и да използва скоростта си в атака. Топката се движеше много бързо, много остри пасове и неполитанците доста често бяха изненадани. Ситуацията в 56-та минута върху няколко неща ще ви акцентирам. Всъщност Наполи допусна а, тази контратака и огромното пространство на фланга, което беше използвано от Федерико Димарко, в опита да бъде себе си, защото Наполи от началото на сезона е успешен, защото играе компактно, играе задружно, придвижва се като едно цяло по целия терен. Това го виждаме и в тази ситуация. Странично хвърляне за Интер, в собствената половина Наполи се опитва да затвори, не да ги натисне, да ги пресира. Имаме 8 играчи на наполитанците, това са Сините магнити. Надявам се, че черните, които символизират играчите на Интер, достатъчно добре се виждат, въпреки че сме от черната страна на дъската. Тоест Наполи опитва да стисне Интер. Оттам обаче идва това огромно пространство, където кой дебне Федерико Димарко, който е много нахочи. Той не търси позиция навътре, той си чака шанса тук. Има огромно пространство пред себе си, което откъде идва. От факта, че Джовани Лоренцо е много плътно прибран до централните върнители Ким и Амир Рамани, които пък са изтеглени от позициите на Лукако и Джеко, които очакват топката да бъде хвърлена към тях. Само, че Матео Дърмян, гледайки към тях, в последния момент вижда, че Мхитарян е непокрит. Тук идва първия важен акцент и може би първата важна грешка, допусната от Борис на Наполи. Замбонги са, не осъзнава, че има още един човек със себе си, в ситуация двама на един пазят един човек на Интер, закъснява, в последния момент вижда, че вече топката е хвърлена към Хитарян, закъснява да го покрие, защото всички други играчи на Интер реално са покрити от футболисти на Наполи. Когато Мхитарян много елегантно, още без да докосва топката, се обръща с нея, Замбонги сега вече е в по-лоша позиция. Тоест Мхитарян е свършил по-важната част от работа. В този момент вече Димарко се вижда много ясно и от кадрите, от повторената се е изстрелял по фланга. Джованни Ди Лоренцо знае какво се случва, къде е. Интер може да нанесе своя удар. Той тръгва да покрие, Димарко, но няма как да стигне до него, така че да го, да го затвори плътно. От тук насетне единствено трябва да отбележим, аз искам да отличам Хитарян, защото за мен той е, така да кажем, невъзпятия герой в ситуацията. Подаването му е перфектно. Той изглежда някакси много лесно, хвърляш топката там в празното пространство, но не беше никак лесно. И след като Димарко получи идеално подаване, Имаме предвижването на Джеко, разбира се, в наказателното поле, спорни действия на Рамани, тъй като не беше, може би, идеално пласиран, но при такова центриране, нека да си признам, че тук центрирането беше перфектно, много остро, много силно, точно там, където Джеко иска топката, за да я вкара с глава. Тоест, Интер успя перфектно тук да използва именно плана си да атакува с директния футбол, с висока скорост, и стигна до победния гол. Стигна и до много ценна победа. Много хора акцентират върху съкръщаването на разликата на 8 точки, че Интер отново е в битката за кудето. Аз обаче ви казвам, че за мен тази победа е много по-важна за Интер от гледна точка на самочувствие, на настроение, за отлично начало на втората част от сезона и би трябвало сега да видим тласък в играта на Нерзорите в следващите срещи. Докато при Наполе аз все още не виждам нищо драматично. Защо няма нищо драматично ли? Защото в крайна сметка това е само една загуба в рамките на 16 мача. Нищо чак толкова озадачаващо или скандално не се е случило, поне според мен. Защото и беше твърде утопично да мислим, както някои хора започнаха да говорят, и аз им се чудех защо, да вярваме, че Наполи няма да допусне загуба през целия сезон. Да не забравяме, че това бе отбор, който през миналия сезон се провали в борбата за Скудетото, подмени голяма част от основните си футболисти през лятото и сега да вярваме, че ще видим 38 поредни мача без поражение, казвам го и съм го казвал вече, за мен това беше абсолютно невъзможно. А, да не забравяме, че говорим за завръщане след прекъсване. Почти пълни два месеца без официален матч. Квото и да не говори с палети, няма отбор, който два месеца да не играе официални матчове и да може да запази формата си. Ей така, э, сякаш това е детска игра. Няма как да се случи, а и в крайна сметка на това се надяват именно големите съперници на Наполи, че ритъма, э, увереността ще изчезне при Партенопеите. Изведнъж това е прекъсване като за нов сезон. Между два сезона общо взето имаме два, максимум два месеца и половина пауза. Нещо такова. Изобщо не трябва да подценяваме. Тази пауза. Но именно за това, активът от 13 победи в 15 мача, 41 от възможно 45 точки. Беше толкова важен, бе супер! Защото наполи изгради преднина, която може да пиле докато отново намери формата си. Въпрос е, кога ще го направи? И всъщност сега най-важен за Наполи е следващия. Маш да видим каква ще бъде реакцията на дзурите от Неапол. И да не забравяме, че това е поета поредна загуба, като гост на Интер в първенството за наполи на Джузепе Мяца което идва да ни покаже, че нищо феноменално не се е случило в тази среща от гледна точка на Наполи. Отново загуба при гостуване на Интер. Явно, че има някаква тенденция в последните години и тя не е в полза на Наполи при тази тежка визгита. Непоританците трябва да са фокусирани върху следващите си задачи, но още по никакъв начин не можем да говорим за някакви сатресения. Макар и е да игра първи през деня, победата, която Милан постигна при гостуването си на Салернитана с 2 на 1, се оказа много ценна за съкръщаване на разликата с Наполи на 5 точки. Но всеки гледал мача, знае, че Милан не трябваше изобщо да стига до тези драматични последни минути, когато Селернитана натискаше за да изравни. Русонерите пропуснаха един куп чисти голови положения, а трябваше да отбележи поне едно от тях да поведат с 3 на 0, и мача ще да бъде. Приключил. Но както и да е, Милан стигна до победата в крайна сметка. Аз ще акцентирам върху представането на Сандро Тунали, но няма да ви говоря за неговия гол. Може да ви е изненадващо. За мен асистенцията му към Рафа Ляло е много по-важното му отиграване. Много находчиво предвижване на Тунали осъзнава, че Милан няма човек на левия фланг. Изтегля се там с много елегантно придвижване. Това се вижда и на повторенията. Бека на Селернита не очаква да намери точно Тонари. Не го затваря на време. Тонари получава топката по диагонала. Обърнете с лице, с тяло към другата тъчлиния и с първото си докосване прави фантастичен пас в празното пространство, за да може Рафа Ляо да използва скоростта си. Но това, което Тонали осъзнава по перфектен начин, е позицията на тези двама централни защитници. Тъй като този е с няколко крачки пред своя колега, който пък е зад гърба на а, Рафа Ляо. Ако този човек е на тази позиция, то тогава това подаване много трудно би се получило. Но тъй като е тук и има тази свободна зона, лекия диагонал, в който Ляо пък също а, страхотно атакува, а, той също трябва да бъде похвален за играта си в мача, но. На мен ми е по-важен тунали. А знаете, че бягам от основния акцент на масовата аудитория. Затова този път се спирам върху тунали и а, той перфектно разбира, че тук просто трябва да прати топката в това празно пространство, да не я пресили и след това ляло, може да използва скоростта си и да стигне до нея. За мен тунали има все по-голямо влияние в мачовете, в които участва, защото в тях той подхожда вече с супер спокойствие и увереност. И те му дават възможност да направи една перфектна демонстрация на своя потенциал и на своите умения. Тунали разполага с великолепна тактическа и ситуационна ориентация. На това акцентирах преди малко от другата страна на дъската прави навременни включвания в атака. Използва свободни зони, всичко това води до повече голова, изобщо до повече удари, които отправя, а техниката на негови удари изобщо не бива да бъде подценявана. Виждаме, както също ви показах и ви обърнах внимание, много елегантни и неусетни придвижвания от Онали, който по този начин взема точната позиция в точната зона от терена. Да отбележим също красивите подавания, особено дългите му пасове, изглеждат много изящно напоследък. Подобрена игра в защита, това изобщо не бива също да се омалуважава. Изпълнява статични положения, може да вкарва голове от пряк свободни удари. Изобщо да се чуди човек как с него, с Никола Барела и да кажем с Лоренцо Пелегрини, с такива трима полузащитници, Италия на игра на световно първенство. Макар и скъсен победен гол при гостуването на Кремонезе, Ювентус постигна още една изключително ценна победа, чрез която серията на Бянконерите продължава 7 поредни спечелени шампионатни мача и то без допуснат гол във вратата на старата госпожа. Някои, вярвам, ще кажат, че Бянконерите имаха малко късмет в срещата, тъй като Кремонезе удари града, пропусна някои добри шансове, но и не мисля, че някой би успорил това, че Ювентус потърси успеха и предизвика този победен гол в края на срещата. Тъй като за мен Юва имаше усезаемо предимство в последните 15-20 минути на двубоя, след като Алегри направи смени, и пусна някои хора, които доскоро гледахме на световно първенство. Гостите осъществиха натиск, отправиха доста удари, осъществиха доста атаки на вратата на съперника и се постараха да спечерат срещата и са се умяха. А, супер гол на Аркадио Шмилик видяхме. Той ни припомни, че може да вкарва такива прекрасни попадения от пряк свободен удар и това е още един важен психологически момент за Юве. Отбора продължава да печели на фона на все още дългия списък с контузени. Там просто имената се сменят, но бройката продължава да бъде голяма. Тоест, Момчетата, които играят в момента, знаят, че те печелят на фона на това, че те първа се чакат качествени подкрепления от хората, които се възстановяват. И разбира се, Победната серия не позволява на скандалите, които бушуват извън терена да влязат в съблекалнията. Това е много важно и в момента Юве изглежда доста опасен. На юг лече се възползва от поредната демонстрация на непостоянство от Лацио. Солидно първо полувреме, аванс в резултата и тотален крах през втората част. Но не толкова игрови, колкото за мен поведенчески. Чрез магнитите на дъската ви показвам позиционирането на футболистите при изравнителния гол на Лече. Вие може да се ориентирате и от скриншотите, които също ви показваме набързо. Окей, okay. има пролука в отбраната на Лацио, тъй като Мануел Ладзари е извън позиция. Той не е на... в своята зона на десния бек. Там е Педро. Педро твърде късно се усеща, че между него и централните бранители има голям коридор. Точно там Лече използва тази дупка и прави изведещото подаване зад гърба на защитата. Но за мен не това е толкова важно. Да, това е опасна ситуация. Но предвид, че и след това проведел направи спасяване, няма нещо толкова драматично. Драмата идва в поведението на футболист като Тома Башич. Той представлява ето този магнит. Виждате кой е неговия човек. Това е човека, който отбеляза гола. Това е Габриел Стрефец. Защото Марошич си има човек за когото да се грижи и Башич трябва да гледа към Стрефеца. Но през цялото време това се вижда и на стоп кадрите, които ви показваме. Башич през цялото време гледа топката. В нито един момент не се обръща да погледне къде е Стрефец. За това стрефеца, не необезпокояван си влиза в наказателното поле, Башич изостава много и Стрефеца успява да вкара топката след избиването на Проведел. В този момент какво прави Тома Башич, който между другото реално погледнато игра на място на Луис Алберто, тъй като явно Луис Алберто продължава да не се разбира с Сари. Когато получаваш такъв шанс за изява, играеш вместо Луис Алберто, ти трябва да се стараеш да бъдеш един от най-амбициозните на трена. Пада гола, Баши започва да, да вдига ръцете, да се тръжка, да е надоволство от грешката в другата част на отбраната. А ти какво си направил в ситуацията? Това е просто изключително безотговорно поведение. Вярва ви се, или не, скъпи приятели, но това е ситуацията при втория гол на лече. Вижте колко защитници разполага Лацио с общо 9 човека, но зоната върху която ние трябва да спрем вниманието си е тази тук, където има само двама бранители на римските роли, атакувани от трима футболисти на лече. Да, бори ми е Филип Андерсон, но той не е много ангажиран с играта в защита но някой от поне тези четирима футболисти на Лацио тук трябваше да осъзнае, че опасността идва зад гърба им, че там лече има числено предимство. Не атакуват домакините с толкова много хора, но тук създава числено предимство трима на двама и там нанесоха своя удар. Или поне един от тези шестима играчи на Лацио, това, което поне можеше да направи, беше да затвори човека, който направи центрирането. Всичките го гледаха, как получава топката, владява, вдига главата центрирана втора гледа, ушо Лазари си пазеше човека, но при центриране знам, че то е язвим, не от най-високите. Успоредно подаване на голнията, гол на Коломбо, който между другото е страхотен нападател и може да го следите неговото развитие. Знам, че много хора ще кажат, Сари това, Сари онова. Сари не може да е виновен за подобно безумно поведение при една елементарна ситуация защита от своите футболисти. Той може да бъде винен за супер слабата игра в халфовата линия през втората по време, заради която в нападение не имобиле, дори около него да имаше двама като Холанд нямаше как такава тройка да създаде голво положение пред вратата на Лече, защото в средата на терена при Лацо имаше тотален брак. За финал обръщаме внимание на изключително ценната победа, която постигна Самдория при гостуването на Съсуоло. Така моряците вече не са последни и вземат 18-то място. Аталанта се измъкна при гостуването на Специя, спечели точка при 2 на 2, въпреки че изоставаше с 0 на 2. Рома не сгреши в столицата срещу Болония, макар и минимално 1 на 0. И Джало се възползваха най-вече от грешките на Аталанта и Лацио, които са преки техни съперенци в битката за Европа и топ 4. Монца за пореден път доказа, правейки равенство един на 1 като гост на Фиорентина, че има амбицията През този зона да влезе в топ-10. Верона спря серията си от 10 поредни загуби, спечели точка от 1 на 1 като гост на Торино. А Одинеза, ако не се лъжа, вече 8 поредни кръга няма победа, 1 на 1 у дома срещу Емполи. Надяваме се, че епизода ви е харесал. До следващия път на Борда Гейм.